Тя е най-мотивирана волята. Дойде време да пътувам за Братислава. Остават 2 дни. Олимпийският център на Словакия. Днес е денят, днес е Европейското първенство по борба в Словакия, Братислава. Преминах кантара 65-0-0. Нито грам нагоре, нито грам надолу. Точни килограми. След около 3 часа започват първите схватки. Аз изчаквам между поляк и руснак. Победителят от тях ще се изправи с мен на 8 на финали. Най-вероятно руснака ще излезе срещу мен. Сега отивам към хотела да закуся и да се нагласим за първата среща. Hey man,
Здравейте, приятели! Да, много е лесно, когато побеждаваш, да седнеш и да говориш и да разкажеш пред вас как е минало, колко си щастлив, колко е приятно, нали, да побеждаваш, да ставаш шампион, да взимаш медали. Но другата страна на победите са загубите. Аз загубих днес на Европейско първенство, загубих 2 пъти и не успях да стигна до отличията. Някъде около 7-8 място се класирам. Но това без значение, щом си без медал. Това не трябва да ме отчаява. Загубих от който той стана европейски шампион, момчето, Ибрагимов от Русия. Фаворитът надвиси ме убедително. Няма какво да се правя, да се оправдавам. Момчето се надви, подготвено, но това ми е урок. Урок, който трябва да си взема, да се изправя, да продължа напред, да изправям грешки. И с екипа ми виждаме къде грешим, къде трябва да работим, ще работим за това. Но това не трябва да ме затваря. Да, има разочарование в мен, защото съм очаквал повече. И съжалявам, ако и вас съм ви разочаровал, но това е пътя. Това е пътя, няма как. Състезанието премина неуспешно за мен, но аз съм тук, за да възстановя и предстоят още много тренировки и големите мечти и цели са пред нас. Благодаря ви, че ме следите. Ако ви харесва, лайк, сабскрайб. Бъдете здрави!